Ами аз имам обаче някой за някаква пръчка. Маро, идвай ти! Малко, я тихо да чуем да има някой. Тихо, сега ще пусна нещо. Тихо. Тихо, не, друг. Ама не я тихо, трябва да слушаме да хят, ще в сторите. Милия, Стораро! Не, няма какво. Ще те нареждам, имам нож! Бягай! И той му беше. Не, там няма да влезем. Тук няма нищо. Маро, ти стой тук отвънка и пази и кажи да някой ще идва. Ще продам. Аз имам два. Някой да си иска, че моите ще го ви платите. Не, това се щупи това гърмено, не дейте. Аз съм се качвала горе. Моля те, факли! Айде нагоре, аз ход нагоре идвате. Това е това. Знам, че е това. Няма никой. Ами ходите и пара тогава. Не, според мен до сега не са дошли. Те дошли. Маро, мокни. Ела отгоре. И да ти снимаш някак с мен, че цъкачух. Има някакъв. Тук е. Няма нищо. Там на прозорците, приличте. Айде, ама някой трябва да се каче горе. А тук що тогава вратата е затворена е тук? Ама не на
Не бе. И какво беше цирано? Идвайте нагоре. Е, така не снимам. Ама е, да ще се. Аре бе, айде се да. Ще да се чета. Качи се бе. Ти се помниш. Ама и виж, че аз съм телефон. Аре бе, бе. Дай ми си. Лъчезаре. Това не го направя. Искате ли на по-хубаво? Някой може да купиш тук фенер. Като цвет на телевизора. Ми нормални ли сте? Някой тук има ли такова фенер Не. да ми служи? Лучо. Няма никой. Там видях нам никой. Хайде покрива, искате ли? Манче, как да кажа. Защото сме много далеч долу. Ето го просто палатката. Настъпиш ли? Ама ще го направим тук първо. А, ще да направя ли там? Ама, по-добре не. Стана. Да. Не. Ето тук. Да не бъдем, че вие вече там може да е. Ако ще искате самостоятелно долу. Айде, аз ще пробвам. Няма смисъл, куките ще ни вият. Не. И си пак ще ни снимат новините, както другите хора. Тук на три. Не. Дай ми телефона. Аз ще снимам. А тук има ли мазе? Има ли мазе? Това врата ще затворя сама. Давайте, бе. Какво? Това врата ще затворя. Затвори сама. Давайте, бе. Стига де! Това врата затворя сама. Ей там. Елате, бе! Аз ще дойда. Я. Тук някой спал. Виж, че има спален. И мириш на
Мазе. Елате натам! Натам! Айде! Ево те! Ама вижте колко е голяма самата сграда. Тонат. Бус. Сигурно се тръгва. Ще завива спокойно, не за нас. Ама, айде натам. Виж колко е голямо. Да, айде. Виж, то там, тук. Наркомани! Сега към другата къща ли ще ходим, ще ги разбиеш вратата? Към къщата я разбием вратата. Ама ако имаш да го правим. Нямам. Защото идва за 5-10 минути. Защото? Пробвам. Няма камери, тук няма камери. Какво правим ако има? Да, ми имаш камери. Между другото, завалявам. Я, елате тука. Елате. Не бе, елате тука. Абе, знам. Отворено е как? Абе, ние ще го разбиваме вратата. Няма никой. Тук има. Тръпни. Няма никой. Там има някой. Там има някой бе. Имаш там някакви стъпки изчуваха на втория етаж, имаше някой. Отстрани се влиза. Не е заключено. Ей, наркомани, майка ви шеба. Някакво нещо се движи. Стига. Нещо се движеше вътре. Нещо се чу от тук, нещо, някакво бум.